Здравейте! Днес ще ви представим новото Peugeot 408. Това е един модел, с който френската компания окончателно иска да завладее средния сегмент в автомобилния пазар на Европа. Един модел, който има изключително оригинална концепция. Концепция, която не следва нищо в традициите на Peugeot. Съвсем различен силует, съвсем различен автомобил е 408 от всичко това, което познаваме при тази марка в миналото. 408 има фастбек силует, силует на купе, една много издължена линия с характерни елементи на френската марка. Дължината на автомобила е малко под 5 метра, 4,96. Разстоянието между осите е доста голямо, приблизително 2 метри 80 см, което осигурява комфорт вътре в салона, за който обаче ще говорим тогава, когато вече се намираме в него. Елементите в дизайна са наистина характерни за последните модели на Peugeot. Пикселизирана радиаторна решетка, която реално се слива с бронята, с цялата предна част на автомобила, където се отличават LED матричните светлини. Но самия силуетно оформление на предната част вече е характерен за бранда. В един и същи цвят е бронята, спойлера и оформлението на предния капак. Нещо, което е много оригинално и дава една допълнителна динамика на целия силует, на цялото изражение на колата, и това е една от най-важните характеристики. Реално модела залага на три много важни компонента. И първи от тези компоненти е дизайна. Голямата нова емблема на марката реално скрива основния радар, от който пък се получава толкова важна информация за круиз-контрола, за работата на автомобила, за високите технологии, които са втори важен компонент при характеристиките на новото Peugeot 408. Специфичното SUV излъчване на модела проистича от оригинално избраните, специално разработени 20-инчови колела за 408-цата. Тези 20-инчови колела с 20-инчови гуми дават усещането за по-високата позиция и общия SUV изглед на автомобила, което е модерна характеристика в момента. Динамичната линия на купе се подчертава и от елементи в задната част на оформлението на покрива, които приличат в някаква степен на ушите на лъва или на изключително важни от друга гледна точка елементи за аеродинамичния коефициент на проникване във въздуха, който също е доста добър. Самия багажник на 408 в различните варианти е с различен обем. На версиите само с бензинов двигател е 536 литра стандартно, а хибридните версии, които са в центъра на нашето внимание, обема на багажника е 471 литра, което е един доста добър показател. Трябва да отбележим, разбира се, и цените, на които се предлага 408 на пазара, от 68 800 лева до 75 000, с наистина доста високо ниво на оборудване всеки един от предлаганите продукти на пазара. Когато човек се качи в 408, веднага открива характерната атмосфера за автомобилите на Peugeot с хоризонтално разположените прибори и с типичния iCockpit с 3D изображение на информацията, която се получава непосредствено зад малкия вулан. Малкият вулан също е типична характеристика на Peugeot, дава едно особено спортно усещане при управлението на автомобилите. Разбира се, графиката и информацията на 10-инчовия панел непосредствено пред очите ми може да се променя. И също така е една модерна нова технология оформлението и начина на управление на информацията на централния панел, който също е 10-инчов. Под него има
един допълнителен панел, на който с натискане на бутона могат да се изведат няколко изключително важни функции, от които човека, който управлява колата, се интересува предимно. Примерно в нашия случай климатичната инсталация, енергията. Примерно тук има една много интересна специфика спрямо сродните аналози в групата PSA. Примерно при Citroën климатичната инсталация се управлява с бутони. Тук всичко е електронно, дигитално, с докосване, за да се постигне желаната характеристика на микроклимата, или пък седалките, които са с масажна функция, с подгряване и така едно ниво на оборудване, което в съвсем не толкова далечното минало смятахме за приоритет само на най-луксозния клас автомобили. Атмосферата в салона се оформя от озвучителната система на Focal, която е наистина забележителна. А самото усещане за по-високо ниво на обзавеждане и на технологичност идва от елементите, които са с доста добро качество, от оформлението на всяка една повърхнина, от шевовете с различен цвят. Така че има наистина това усещане за по-високо ниво на оборудване. Но стана дума, че Peugeot наистина се стремят към това да бъдат лидери в средния клас и мисля, че с подобен тип важни за съвременния клиент елементи това се постига. Има все пак и физически бутони за основните функции, както разбира се и за силата на звука, нещо с което много голяма част от хората са свикнали. На централната конзола е старт-стоп бутона за потеглянето на автомобила и за спирането му, както и превключвателя на 8-степенната трансмисия и превключвателя за различните режими на движение на колата. Силата на звука може да бъде управлявана, разбира се, от мултифункционалния волан, където има изключително много функции, свързани с круиз контрол, управлението на круиз контрола, управлението на гласовите команди, които също бихме могли да използваме за управление някои от функциите в колата. И това, което е наистина много симпатично и приятно при управлението на колата, че пак това е затворено в тази компактна форма на волана, която има при Peugeot. Това, което също трябва да се отбележи, е наистина много високото ниво на системите за сигурност и на подпомагане на управлението. Колата разполага с 6 камери и 9 радара и има наистина забележителен круиз контрол, който работи със скорости от 7 до 140 км в час. Може да следи автомобил, който се намира пред нас на определена дистанция, съответно да коригира нашето излизане от лентите за движение и така нататък. Наистина високи технологии, които са характерни за един модерен продукт, който иска да бъде добре представен на пазара. А когато говорим за технологията в 408, трябва да се отбележи факта, че разбира се колата разполага с камери за движение на заден ход на 180 градуса, с поглед на 360 градуса, с цялата информация за разположението на предметите около нея и с информация за 75 метра наличие на друг автомобил в мъртвата зона на колата, което е важно. Избирайки важните направления, в които Peugeot са развили своя 408, разбира се, трябва да отбележим факта, че той е изграден на MC2 платформата, която дава възможност именно за тези допълнителни пространства и в предната част на салона, и особено в задната част, където има изобилно място за пътниците. По отношение на разположението на коленете и на тялото, разстоянието между седалките е доста голямо. Формата на купе обаче в някаква степен ограничава пространството около главата, което трябва да бъде също взето под внимание при разглеждането на този автомобил, който е семеен и в някаква степен може би си мисля, че е конструиран така, че децата по-скоро да бъдат на задните седалки.
Що се отнася до задвижването, пак като един модерен продукт, 408 се предлага с два варианта на плъгин хибридно задвижване с 225 и 180 конски сили. Мисля си, че със сигурност по-предпочитан ще бъде по-силния вариант, по-силната версия, която комбинира работата на бензинов двигател, разбира се, PureTech, изключително авангарден, модерен бензинов мотор с 180 конски сили и електродвигател с 81 кВт. По-слабата версия е 180 конски сили с бензинов мотор 150 конски сили и 81 кВт. Пак електродвигател, като батерията и в двете версии, разбира се, литиево-ионна, 12,4 кВт часа е капацитета й. На разположение ще бъде и версия само с бензинов двигател. На пазара тя всъщност вече се и предлага. Също така един модерен, познати от други продукти на компанията двигател. 1,2 литра, 3 цилиндров с 130 конски сили. Независимо от факта, че 408 има в някаква степен вид на SUV автомобил, гамата няма да се предлага с познатата система на Peugeot Ultra Grip, но за сметка на това наистина тези модерни системи за задвижване с електронен контрол осигуряват едно добро поведение на колата и реално излизайки извън пътя. Тези големи колела, за които стана дума при представянето на дизайнерските черти на 408, също имат своята роля при възможностите за излизане на колата извън пътя. Самите джанти са с изключително оригинален дизайн, който има функцията преди всичко да има ниско челно съпротивление, за да бъде колата максимално ефективна, с нисък разход на енергия, независимо от нейния тип. Но тази възможност за излизане извън пътя все пак съществува и клиранса на 408 е една допълнителна характеристика, която позволява именно подобен тип използване на модела. По отношение на пътното поведение на 408 ми се ще да отбележа, че то изглежда малко по-спортно, малко по-директно в сравнение примерно с пътното поведение на идентичния продукт при събратята от Citroën, където поведението изглежда по-меко, още по-плавно. Тук има една възможност за директност, за повече динамика при управлението. Това проистича и от характеристиките на системата за управление, вулана, но и от настройките на укачването. Благодаря ви за вниманието. Не забравяйте да се абонирате за канала ни в YouTube. И до скоро!